ще ги пресечем, не ги пресечем. Това е уривът. Пресечи ги, водата ги пресечи. Да ги там, бе. Тя е още умаян. Умаян. Не, бе, какъв е готов. Добре, сега така, че драсна. Да, ще драсна. Ти познаваш ли Бак Дойка? Каракулата пусни последна. Последно, че пусни. Гледай къде сте. Чаяте същи. Не знам къде се намират. Това каракула снов, че ги направо ги размаза. Не, бе. Чу, Глека. Да, сега ще драсне, брат, че се сдъсне. Сега само да се... Оп, пусна въздух. Сега че седи тук. Не? Не, сега че виж. Ми тръгна. Тук че седи. Сега че се паркира един час, тук че седи. Може се гледа като да баш на бивък. Точно я върза. Значи се